Здравейте, казвам се Мирослав Предушев. От 15 години живея и работя в Германия, в Берлин. Работя в една от най-големите болници в Берлин, Шарите, като медицински персонал и реших с инвестиционна цел да закупя апартамент в България. След доста проучвания се спрях на Credit Choice като финансов посредник. Плюса, който ми донесе моя избор е, че успях да получа адекватно сравнение между офертите на всички банки и съответно по какъв начин може човек да се възползва от кредитен продукт в България с доходи от чужбина. Свързах се с кредитния консултант Анета Димитрова, която ми предостави синтезирано всички условия за кандидатстване за кредит с доходи от чужбина. Тя придвижи абсолютно всичко като комуникация с банки, като необходими документи, след което заедно се спряхме на една оферта. Закупуването на апартамента е факт, за което много благодаря на целия екип и персонално на личния ангажимент на госпожа Анета Димитрова.